съгласиха се. Пичове. Съгласиха. Много се ако не иска. И перверте закер. Пич. Готин. Ще ми трябваш. Че така, US Кабул. Се опитам да го привлека. Айде. Дали Агер. Там си се over Агер. О! Вие луди дава 16 милиона. Мърда, което е ясно, най-малко 14 милиона. Колкото и да не е да си форма. Пичове! Дали ще размисля? Кой е по-добре? Кажете ми, само да погледнем. Дани Агер или Пермертезакер. Дани Агер е прекрасен. Бягаш. Чао, тунче. Не трябваше ми 3000 с 3000. По-спорно. О, Пермертезакер приема. Хора. Ако и другия приеме, сега Линдегард, пичове мърде, не абсолютно никъде. За другия, кой беше? Рафаел. Така ще няма стреса тук, десен. Не, пичове. Ето сега се блокира. Знаете ли? Дани Агер, ти си щастливец. Просто Пермертезакер. Дани Агер е всяка според мен после това. Не знам как го реших. Но това е положението, който е съгласен. Балансът му не е често добър, това. Ще правим. Така. Процентите просто са някакви иллюзии, отборът е прекрасен. Ето се включва. 15 милиона като някой не решил да не им хареса, защото това бъде. Поради една причина. Не се отпукаха като централни решители. Имате късмет. Имате късмет хора. Тя ще преди да купуват играчите по да се опитват, това няма стане. Купете солаци да ги дава, шутвам най-добре. 34 милиона. Дайте това. И сега да го продам.
Не знам. Това са много пари. Ще купя много по-класни продукти. Направих. Не. Защо? Не. Може да ми по-много зло да ми пичове. Продадах. Така. Те става продадах, като си реално да дадаха 34 милиона. Сега стиганила. Те изпревариха. Стига с това. Стига, бе. Оп, не направя. Не, какво направих? Това е било грешно или не знам. Това е да не намалим малко. Майко, пичове, 61 милиона. Защо продадах на ни? Какво ще правя сега? Трябва да се търся на пазател. Това ще правя. 61 милиона. Сигурно ще купя добър. Ще се чудя. Но ще нямам. Ето го. Единият. Дани Станич. Ще няма да икономисвам парите. Въобще. Съвсем спокойно. Дам 24 милиона. Съвсем спокойно. За този уникален футболист. Просто и абсурд. Да не ги дам. Ето! Дембаба. Другият прекрасен. Мисля, че не стигат. Мисля, че стигат Челси.